нашата поредица. Вие сте с Lob City Show и ще действаме с Small Forward позицията на Национална баскетболна лига сезон 2024-25. Както сме се разбрали, тир листа го правиме по реда на класирането в момента. Вече приключилия сезон. Тиерите са ясни. Състезателите сега ще ги подредим. Те ще бъдат поделени по коефициент полезно действие най-вече и други някакви си много големи постижения, които имат през изминалия редовен сезон, ще бъдат като бонус за тяхния ранкинг в този тир лист. И направо започва с рилски спортист. Момчетата от Самоков започват с Христо Бъчков на позиция 3, който е доста млад играч. Те го налагат вече да играе добри минути като състезател и играе доста високо ниво като скорост и скача за борбите. Винаги дава всичко от себе си. Въпреки че е доста млад, аз ще му дам BTR. Христо Бъчков. Така, неговият заместник е Мирослав Васов. По-скоро не заместник, бенчинг, small forward, Мирослав Васов. Те макар че се сменят. Но нищо, сега ранкваме Мирослав Васов, който също играе позиция 3 от отбора на рилски спортист. Той по-малко минути взема и не е толкова ефективен, не вкарва много точки, не хваща много борби асистенти, просто бих му дал един DTR на Мирослав Васов. Играе за отбора човека, не е звезда, но върши работа, нали, като по-малко минути състезател на позиция 3. Така, преминаваме към състезателите от Балкан Ботевград с леко крило. Той вече играе леко крило. Въпреки височината му, много смело влиза Илян Пищиков като титуляр. Много смело играе, хваща всеки ребаунд от много големи дистанции, хвърля се, атакува от тройката, тича на бърза атака и е много енергичен. Как дори да влезе от пейката, пак също ще допринесе с доста голяма енергия и заряд, който той дава на отбора си. По принцип бих му дал CTR заради неопитността, но но ще му дам на него BTR. Илян Пищиков. Просто какво да ви кажа, младите момчета по принцип нямат толкова велики статове, нали, някакви гигантски точки, рибаунди нямат, но просто се хвърля и имат пък много са енергични и борбени младите момчета. Ето ги тук Христо Бъчков и Пищиков. Така, small forward bench имаме Николай Грозев. Никито този път нещо не му е от най-силните сезони. Малко точки и не играе чак толкова много време, като Миро Васов ще му дам. Това ще е по-добър от него, ще му дам и тук DTR на Николай Грозев. Отиваме към състезателите от Черно море тича и тяхният small forward титуляр Николай Стоянов е MVP на Купа на България. Това автоматично го прави много висок тир. Капитана на отбора винаги се хвърля. Той пък е и опитен, страшно борбен, играе през контузии. Четвърт финала го завърши с лента като Рамбо направо, като герой някакъв Николай Стоянов. Въпреки че не е от най-високите, пак се бори страшно много. Подобно малко на Пищиков тук младите и те да взимат пример от по-опитните и тиар за Николай Стоянов. Абсолютно. Така, отиваме към Велин Христов, който е контузен доста време. Почти не играе, или ако ще играе, ще е за 5 минути, така че просто FTR. Да има до година да е по-сталец сезона му. Надяваме. И отиваме към
единственият представител на Спартак Плевен от лекото крило, мал форвард титуляр, това е Крис Минков. Крис Минков има добър шут, макар че не е толкова ефективен. Титуляр е, да. Ама даже и да отсъства, въпросът е, че даже да отсъства отбора може да се справя добре, имал добри победи и без Крис Минков, но пак е полезен за отбора. Бих му дал тук един CTR на Крис Минков. Трябва да е здрав и по-уверен също. Има техника, техничен е и той да влиза също доста по-рязко и смело като млади състезатели, да атакува повече също и да е по-ефективен също ще му помогне, но CTR за Крис Минков. Отиваме към отбора на Академик Пловдив. Те са пети в класирането. С тяхния титуляр Васил Бачев. Също нещо ще кажа за Васил Бачев, само че той пък повече е уверен от Крис Минков, но пък повече пропуска, така че ще дам и на него CTR, но ето тук ще го дам на Васил Бачев, титуляр small forward. Така, бенчинг small forward на Пловдив имаме Александър Матушев. Матушев има добър шут от тройката, но много малко играе. Пак той няма много здравословен сезон, нещо като Ники Грозев. Тук ще му дам между двамата ще дам Матушев. Отиваме към Берое. С Иво Тонев той също не беше почнал много добре сезона. Тук при него обаче имаме доста засилване в играта му след март месец, от март нататъка. И смятам, че компенсира лошото начало и ще е готов за плейофите, които ще почнат след няколко година. И бих му дал един хубав BTR тук. BTR за Иво Тонев. Страхотен стрелец, може доста често да пуска по 20 точки на матч. И така, отиваме към неговия заместник Крастомир Михов, който също е от най-проспериращите млади баскетболисти на България. Много атакува коша, уверен е, стреля доста уверено и е ефективен. Бих му дал обаче CTR на него, защото му трябва още малко тренинг за BTR според мене и точност още може би да взима някои по-добре обмислени решения, да намали търновърите и ще стане. Сигурен съм, че ще стане. Даже съм сигурен, ще стане от A и BTR, да не кажем STR някоя година. Така, Крастомир Михов, CTR. Отиваме към състезателите на Миньор Перник. Значи тук имаме един играч, който обича да стреля от зоната за 3 точки, юноша на Самоков, това е Васко Попов, който вярваме може да бъде страхотен стрелец в тройката, но това нещо не го показва някакси в стрелбата му, не е много ефективен и за 2 точки не е много ефективен. Иначе стреля доста, играе големи минути, доста минути си играе той, но няма ефективност. Даже си мислех, не си мислех DTR, защото все пак е шампион от конкурса за 3 точки. Това малко ще му даде буст, може би в CTR да е над Крастомир Михов, ще му даме тук CTR на Васко Попов. И неговия заместник е Константин Паисиев, който имаше и той тежък сезон, ще е при момчета с тежък сезон, това е ясно. DTR Константин Паисиев, но ето тук ще му дам, защото се хвърля и също знам, че има умението и да подава топката. Така че мисля, че ето тук е добре за Константин Паисиев и той може да играе много по-добре, сигурен съм и ще го покаже следващите години. Така, 8 са отборът на Левски с point guard, така, small forward титуляр Боби Младенов, топ реализатора на лигата. За него каквото имам да кажа ще е малко. Бившото крило от Миньор, сега е в Левски. 22 точки на матч. Неизменна част от отбора. No-brainer. STR. Тук някакво да говорим. Неговият заместник е small forward бенч
Александър Милов, който много дълга част от този сезон беше контузен от миналата му година в миньор. В миньор той беше контузен миналата година, една година. Доста тежка контузия, от която той все още се възстановява. И по принцип бих го дал FTR, но имаше един много добър матч с 25 точки, който го дължи да не е FTR, а да е DTR. Александър Милов. След това имаме състезател с номер 32. Той е 11-ти играч от Левски, с много малко минути играе. Александър Александров, той просто ще получи FTR, но ще е тук в FTR, защото поне в Лида да играе. Не като Илин Христов. Кой да кажа, малко минути, малко точки, ниски коефициенти, толкова за младият Александър Александров и приключва с единствения представител на позиция 3 от отбора на Шумен и това е Заян Стайлс. Значи, Заян Стайлс е много атлетичен състезател, който често завършва на статусерата някъде зад такова, на високо зад таблото някъде лети този човек, лети. Има и много откраднати топки, обаче това, което му липсва е техничност и по някакъв път взима някои необмислени решения и обаче пак прави 15 точки на матч. Така че Заян Стайлс най-силният от BTR ще му дам. За горе-долу те имат около 10 точки, коефициент 12-11 някъде там. Заян Стайлс има 15. Ник Стоянов той има 15 коефициент, но е MVP на Купа на България, затова ще е ATR тук. Боян Младенов той е на друго ниво, този човек. Така че това ще е тир листа за леките крила. Очаквайте в най-скоро време тежки крила, центрове и всичко се подобрява. Всеки следващ клип ще се подобри. Има и Point Guard клипа, ще го снимам наново. Така че очаквайте и Point Guard клипа, за да ги завършим тези клипове, всичките 5 клипа. Те ще бъдат завършени, готови до 30 май ще бъдат готови. И след това вече като до 30 април ще бъдат готови. А пък от май месец вече почвам клиповете с плейофните реакции, които ще са по-кратички такива, но ще са по-начесто. Пожелавам ви лек ден. Чао!